Доза гръцка пародия. Началото на двубоя е дадено. Незнайно защо без никакви обяснения матчът закъснява с над 10 минути. Начален съдийски сигнал на Роберт Шродер. Да се надяваме поне, че ще видим нещо интересно през мрежата на Тумба. Андрия Живкович с опит да играе с глава в наказателното поле. През това време превиването започва. Нито първото, нито последното. Още в 10-та секунда на матча, който може би ще продължи около 3 часа и половина. Веднага Брандън Томас в полезрението на главния арбитър от Германия. Дали има и един двубой от гръцкото първенство, който да е започнал на време. Но това няма значение. Концентрираме се изцяло върху събитията на терена. Няма да има проблеми тук за Константинос Колиеракис. Изчистването е много силно. Овладя топката Брандън Томас.